Разговарям с Ангел Лачов, един от най-опитните футболисти в състава на Оборище. Здравей, Ангел! Здравей! Минаха първите 6 мача от първенството. Каква е твоята оценка за тези мачове? Еми, от мачовете, които изиграхме от началото на пролетния полусезон, смея да твърда, че отборът се представя много добре. И доста приятно съм изненадан от всичко, което се случва в клуба, като тренировачен процес, като колектив на момчетата и като резултатите, които показахме. От началото на сезона има Оборище нов треньор. Разбирате ли се какви са методите и изискванията му? Ми смея твърде, че много добре се разбираме. Новият треньор Киряко създаде доста добър отбор, доведе доста добри футболисти. Отношенията са ми доста добри, бих казал, и пак казвам, резултатите са показателни, че работи добре и се справяме доста добре. Каква според теб е силата на Оборище през този сезон и до къде може да стигне? Еми, като цяло нямаме някаква амбиция. Просто искаме да изградим добър и боспособен отбор, да може да се противопоставим на съперниците си. Да. Ти си играл в много отбори с много футболисти и доста треньори. Имаш солиден опит в трета лига. Какво е нивото на трета лига и какво е нужно на Оборище, за да играе отново в втора лига? Нивото последните години сме да твърда, че горе-долу си е на едно и също ниво в групата. Доста силни отбори има и доста постоянни. Смятам, че Оборище в този момент, с този отбор, който притежава, може би нищо не му липсва. Може би с едно-две попълнения, евентуално от летния трансферен прозорец, и голяма част запазване на този отбор може да се атакува призовите места в групата. Дай Боже. Ти благодаря за това интервю. Ти пожелавам успех. Благодаря и аз. Лека вечер ви пожелавам. Благодаря.